Хора и кючеци, гарнирани с мирис на кебапчета и кюфтета, оглушиха от сутринта Бачковския манастир, докато веселбата се вихрише с пълна сила, отстрани кипеше пазарът за булки. Момичета между 12 и 16 годишна възраст, облечени лъскаво, ярко гримирани и с червени червила, гордо демонстрираха красотата си пред бъдещите избранници. Цената за булка тръгва от 2 и стига до 50 000 лева. Та булка е 40 хиляди в Каледжиите, най-скъпата и най-красивата! На моя братовчет! Да! Демо! Стой, 5 хиляди лева! Чувай, по-сталя, по-сталя, чули! Манера, 1600, да? Калязам, по-шута! Или не? Не, не се търся, аз няма да се женя скоро. Къде? Лялска! Какво прави? Какъв мъж ти търси майка ти? То сега, по-красив. А ще искат ли пари за теб? Естествено. Колко? Не знам колко сега. Така хубава си? Около 10, 15, 20. Има ли кой да ги даде? Който има пари, ще ги даде. Колко пари ще искате за Ангелина? Без пари ще га дам, само да й намеря мястото. Разбрали? Какъв зет искате? Някой красив с сини очи като нея. Да мяса на нея с сини очи. Защото взимахме един той черен. Ние до красотата, до живота, да имам го живот. Да бъде да живее хубав живот. Разбрали? Ами тя каза 10-15 хиляди лева, ще ли сте да искате за нея? Не искам пари, неща, не съм главна за пари. Да, не е за пари. Не е работа до парите. Хубаво място да има. Да има хубав живот, да има хубави хора, които да я уважават, а пък другото парите са печелят. За първи път ли идвате с Ангелина тук, на събор? Много пътя, всяка година идвам и на Тодоров ден. Не сте намерили подходящия мъж за Ангелина? Да. Черния за кого е? За нея ли беше или за другата ви дъщеря? За нея. Оженихме га един път, обаче свикърва и много такава, горделива, много красива и за той. Да, много красива и горделива и взимах си дъщеряша. Търсите ли мъже на младите момичета днес? Те си намиргат, ние не търсим. Те си намиргат обаче днеска. Какво искаш да питаш друго?
Чакай сега, а вярно ли е, че им искате пари или само така се при... Няма вече пари, няма. Няма за хляб пари. За хляб няма вече. Няма за булки. Мъж търсиш ли си? Аз? Търся, разбира се. Какъв го търсиш? Ами хубав да е като мене. Аз съм. Аз ще го взема, аз. Веднага давам парите. Ей, где са парите, веднага плащам. Е, парите плащам, Плащам веднага. На пазара младите само се запознават, харесват се и се уговарят. Дали ще има сватба, става ясно едва след 3-4 месеца. Тя да се опознаем малко е така, че тя да опознаем нас не е така. Преди да се реши на брак, Пешо си е приготвил няколко хиляди лева. Еми може ли? То, нали, първо се приготвя за това. 6000 лева. Баща ми трябва да каже, аз не знам. Бащата определя цената. Заради кризата обаче бащите са склонни да дават дъщерите си и без пари, стига да се харесат младите. Пари вече няма за булки. Без пари. Която хареса някой да пристани. На Цветница калайджиите отново ще се съберат на пазар. До тогава младите би трябвало да се разбрали ще се вземат ли или не. Традицията повелява, след като младите се харесат, родителите им да договорят така наречения брачен откуп. Сумата, която жениха, трябва да плати за булката, е въпрос на престиж, но и на финансови възможности. До 45-50 хиляди лева, ако си заслужава. Нашите среди по 6, по 7, по 8 хиляди там. Ако се харесват младите, ако не, не е на сила. Това не става на сила. Калайджиите се сърдят, че на обичая им се гледа като на пазар на булки. Това са простачи, мога да ви кажа. Това са пълни простачи. С парите за булка после се подпомага младото семейство, твърдят калайджии. Ако обаче момичето не е девствено, родителите й трябва да върнат сумата и да си приберат дъщерята вкъщи. Булка намери ли днес? Абе, трудна работа, не мога да намеря. Не мога да намеря. Защо? Каква е търс? Ами търси е много красива, много хубава. И много умна. А пари? Пари пък без пари. Те така тръгнаха вече. Вече без пари са бълк? Вече без пари са. Не ми ли вярвате? Криза има, не сте ли чули за криза? Откъде те с пари? Те с хора по една стинка нямат в джоба си. Това ми лъжат, просто правят интервю в телевизора да могат да ги дават за рекламация. Как е истината? Истината, харесват се, правят сватби, едат, пият. Е, тук ето сватбата. Без ядени, без пиени, който се харесва, купува от Сергията. Не се дават пари? Не. Няма пари. Откъде ти е пари в тази ситуация? Та криза голяма, откъде? Лъжаш, кризата е голяма, няма пари за... Лъжат, че дават пари. Ние да не сме добитък, просто ни умръзна да насрещнат хората, да напитат. Излагация ни прави. Еми, защото няма пари, няма работа, без паричието до какво води? Нали знаеш, губени на традициите. Иначе как? Ако имат пари хората, няма да се изгубят. Как можеш да празнуваш нова година, ако нямаш пари? Нали? Ако имаш пари, баница ще си направиш, сурвачки, децата, всичко ще върви. Добре, като... Това е същата работа. И добре, като не се случва това, какво правите тук? Защо се събирате? Ами да се запознаят младите. Това е, ние старите да се видим и ние сме пръснати насякъде. Събираме се тук от цяла България. Във връзка с общуване помежду нас, да се видят децата, кой има за женени, кой има за развеждани, тук става всичко това. Тъй като сме пръснати цялата страна, просто ние излизаме, така да се каже, на Тодороден, на Цветница също. Тези са основните празници за годината. Продължава ли традицията на това събиране по повод Тодоров ден, да се харесват младите, да се вземат помежду си, да се женят? Ами, то е едно от нещата, за което е това събиране, е точно това. Значи, аз ако имам, и то е, си имам две момчета, голямото е оженено, имам снаха, а други двама сина имам, които учат в момента в 10-ти клас в Нова Загора, в Сепетю, но ги водят тук да се запознаят с тяхните близки, родини, братовчеди и в даден момент
когато стане време за женитба, ние ще изберем от един джинс, така да се каже, или род, който аз го познавам, какви са по характер и така нататък. И предлагам и примерно тези деца да се събират. И така се е съхранило традицията за толкова години, ние да ни изменяме и да излизаме да се смесваме с други общности. Това е една от целта на нашата малцинствена група в момента. А твоите синове биха ли те послушали за изборът и за момичетата, които ти си избрала за тях? Ами, значи, да не се разбира и погрешно. Значи, не диктуваме задължително да нарочим едно дете, точно това ще бъде и него да вземе. Те пак по взаимно съгласни, с обич се харесват, но просто това ние гледаме да направим тук, да имат контакт по този начин. А ако го няма този контакт тук в момента, те ще се изгубим помежду другите малцинствени губи. Разбирате ли ма за какво ви говоря? Значи мисълта ми е, че ние искаме да бъдем само помежду нашите си хора. И по този начин се въртят нещата и се изграждаме като малцинствена група, която е съхранила традициите с години. А както е било и преди време, продължава ли да се поддържа тази традиция? Готови ли сте да платите за момиче? Значи много се спекулира с това купуване и продаване. Тук ваши колеги и репортери заснеха миналата година и какви ли не приказки се произнесоха в наше име, в което държа да каже, че не е точно така. Значи, когато се вземат двама млади, бащата от двете страни, т.е. сватанаците, ние сме по принцип християни и спазваме, така да се каже, български традиции повечето отношения. Значи, едно време се даваше зестра, нали разбирате? Сега в момента в това общество нашето държим за честност на булката. Така че, когато излезе булката честна, т.е. от срещната страна дава една златна пара. Ако няма той златна пара, ще даде някакви пари. Но те ги дават на младите и не са такива фантастични суми, които говорят 10-20 хиляди. Това са глупости. На този етап никой не дава и тия пари не са дават едва ли не за купувани, както го говорят, че са купуват булки в Стара Загора. Това е погрешно разбрано. И държа да кажа, че тия пари са дават на младите, за тях не е, как да се каже, в моментното, в сватбата, разбирате ли, като подарък. Че, значи, дъщерята на усреща страна е запазила честността си и по този повод се дават някакви пари, но то е символично, разбирате ли. Но те спекулират, че едва ли не калайджиите дават много пари и приказват много лоши неща по този въпрос. А би ли се осъществила сватба, ако булката не е запазила честността си? Значи, при това отношение или предварително, това трябва да се знаят от родителите и я приемат такава каквато е. Но тогава няма ритуал за честност, разбирате ли? То се знае и затова ние се познаваме почти тук. И когато има такова положение на нещата, мероприятието, то се приема по добрия начин и се знае, че е така. Но в повечето случаи държат да бъде точно. А тогава не се изисква никакво заплащане, макар било то символично? Да, да. Тогава не е приятно за бащата, така да се каже, и ние държим много на това. Това е основно в нашата малцинствена група да държим за това. Вие като родители държите, а младите дали продължават да държат и те? Да ви кажа честно, с живота, който върви така много силно напред, да се каже, малко чувстваме, че изтърваме този момент. Все повече децата и младите чувстваме, че искат да се интегрират в обществото, почнаха да излизат навънка и виждат нещата какви са. И затова ние искаме да съхраним нашата традиция, колкото и трудно да бъде за нас. Ние сме малко от нашата етност. Наброяваме около 4500, едва ли са 5000. И са в регионите на Пловдивски регион, Хасковски, Старозагорски, Сливенски, Ямболски регион. В Северна България нямаме, в Западна България е Калдараши, в Северна България е Калдараши. Разбираме се на езика, обаче нямаме нищо общо. Като в такива сватбени тържества
ние не се събираме с тях. Или да имаме отношение така, да взимаме от тях снахи или да им дадеме. Те идват ли тук на днешния събор? Познаваме, не, познаваме някого. Значи, моя дядо и прадядо, аз както се помня, се е казвал Симеон и фамилията ми е Симеонови, нали? И оттам нататък никогаш не сме се мешали с други, па ако ще и с българи, разбирате ли? Има някои... Да, така че при нас е най-малко, ако направим една статистика, което виждате тук тия господа, значи има най-малко в затворите, има най-малко, които са съгрешили закона на тая държава. На колко сте години? Аз съм на 17. А вие? Аз съм на 15. И продължавате да спазвате тази традиция? Да. Вашите родители ли ви доведоха тук? Да. Да. А вие откъде идвате? Аз съм от Първенец. Аз съм от Гранито, надолу към Ямбол. А днес ли се харесахте? Не, от отдавна. Обаче се виждате само на Тодоров ден днес, така ли? Да. Не, преди обаче сега излизаме така, се разкарваме. А вие съгласни ли сте? Ми да. А кога може да бъде сватбата? Не се знае, ще видим. Ти за какво си дошъл тук на този празник? Имам едно гадже тук, ама мисля, че не е дошла още. Чакаш специално нея? Да. А готов ли си да платиш сума за нея? Ми, да. Ама не много, не малко. Колко пъти си я виждал? Ами 20. За какво сте дошли днес на днешния празник? Ами дойдохме да се видим с наши хора, наши близки. Ми и приятелите, разбира се. Да ги видят и те, да се харесат. Да се оженим. Вие харесали ли сте си избранница вече? Да, разбира се. Еми аз съм женина вече. Вие вече сте жен. А какви са вашите критерии за харесване на съпруг? Ами по външност и по вътрешност. От вътрешност какво разбирате? Дали е добър, дали е лош, дали е работлив, дали е мил, да. Най-вече романтичен. Бихте ли се представили за телевизия Фрамар? Еленка. Добре. Защо сте дошли на днешния празник? Да видим хората. Момчета, да намерим приятели. Това ли е единственият начин да се срещате младите? Не ползвате ли, например, интернет? Еми да, именно, но рядко. Телефони, но... повечето... А вие харесали ли сте се вече, съпруг? Ми да, разбира се. Харесали сте се. Но не сте омъжена още? Не. А по какви критерии се избирате съпруг? Какво харесвате в мъжа? Например, какъв да бъде? Да е добър. Да се разбират. Най-важното е те да се разбират. А важно ли е за вас? Важно ли е за вас да ви уважава? Да, естествено. Защо сте дошли днес на този празник? Еми, дошли сме да се забавляваме, да се видим с приятели. А вие? Еми да го видя. Малко е променена, много красива стана. От кога се познавате вие? Еми от 2-3 години. И всяка година ли се виждате на този ден? Да. Да, но аз и от там отивам. Конуш. Конуш до Хаско. Вие ще се жените ли? Още не сме, не сме решили още, но може да се каже. Има жена, обаче се разделих, разбирате ли? А защо се разделихте? Защото не ме искаш, имаше друг, любовник. А вие ще му бъдете ли вярна? Ай, може да уточня за това, момченци, това, което го казва, е лъжа. Тя беше моята приятелка и много добре знам, че не е това. Той лъжи, само лъжи. При вас как се осъществяват разводите? Може ли да има развод? При нас не подписват граждански брак. Да. Само на дума, се женят и само на дума се развеждат. Да, решат, ако не се разбират в младите, и се раздели. Красива да е, ама да не балава, да е кротка, мирна.
така. Хубава. Като принцеса, а? Като принцеса да бъди. Ти като си купиш булка, тя остава за теб цял живот ли? Цял живот, естествено. А можеш ли да си купиш и друга жена? Мога, ама по закон не трябва. Изборът на булка се прави от самото момче. Договорките за нея се правят от родителите на кандидат младоженеца. Те плащат и цената. Не става, че много пари. Те се едно крава продават. Много пари искат, ама ще я крада. Шаферка съм. А булката къде? Булката отиде нататък. Тръгваме си, защото станаха някакви дразги тук и... Какви дразги стана? Ми караха се тук нашите момчета. Сбиха? Имаше много кандидати за булката ли? Да. Ами да. Честно, за това се сбиха. Заради булката. Толкова ли е красива? Да. Значи да съжаляваме, че сме изтървали. Ами да, много ясно. Колко бяха кандидатите, които се сбиха? Ами и четири. Четири. Четири, още трима отиваха, но те ги разтърваха. Кой предложи най-добрата цена? Ами най-добрата цена беше 17 000. Бе, няма такива работи вече. Вече безплатно. Един предложи 30 000, обаче зете беше много грозен и черен. Ябълката на раздора, красивата Елена на калайджиите, разбрахме само, че е от Варна. Докато едни се споразумяваха за цената, други вече се радваха на булките си и празнуваха с цялата си рода. Колко пари даде? 20 000 лева. Даде за нея? Да. А защо толкова даде? Ами, защото не така се взимаме. Тя и за 18 000 лева, обаче ние дадахме актите, тварят, каквото тя дадахме тук. Взехме 48 каси пири. Женени вече, младата двойка влиза в манастира, за да запали свеж за бъдещето си семейно щастие.